На този хубав пролетен ден сигурно е жега в този костюм. На този му се чишка явно. Та е баба бремена и пие алкохол. Ау. А тъмън да питам, какъв е проблема с женски кукери? Това не мога да го разбера. Особено на фона на баба Лазарка тука. Важното да се забавляваме, нали чиче? Но наистина тук костюмите бяха доста по-така автентични, отколкото в Коматево миналата седмица. Но сякаш вайба малко по-пенсионерски такъв. Миналата седмица купона беше по-голям. При положение, че съм останал с впечатлението, че е голям скандал да има момичета кукери, очевидно е, че масово хората са просто са приели промяната в тази традиция. И сега само чакаме да узаконят промяна на пола. И имаше няколко страшно облечени, обаче най-страшните бяха традиционните, които бяха на дисплей в централна площада Марково. Определено не беше гледка за вегани. Еми, поне тук имаше някакво шоу, ми се струваше горе-долу автентично. Просто съм останал малко травматизиран от гледката на толкова мъртви животни. Следващата година обещавам първенец. Ето кметицата, води си хорото момичето. Съсипаха я тази държава.